Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Анбут, с мен е Тарзан. И сега ще строим отново. Ето, докъде стигнахме с фукания Грут. Шибания град. Грут. И сега, само да уточня нещо, тук ще има банка, която ще построим днес. А тук ще има мостове, два моста, те си ги има, де. И ще строим покрай тях, нали, ще го правим огромно. И ще строим и ще стане много огромно с един огромно град. Един огромно град ще стане. И така, Ники, време е да построим банката. Банката ще бъде някаква. Добре, няма да му казват. Няма да ми казват. Спокойно сега скъпохадрилен лев. Скъпохадрилен лев. Дай да правим сега скапания, да. Чакай, трябва да покажеш моите таразански умения. Дай да видим на стената. На стената. Дай да видим от кого ще е стената. Какъв материал. Измислим нещо, правилно. Те това. Да! Сега ще направим най-великата банка. Дече не е тъпта. Аре, яла да помагаш, човек. Няма сам да... Няма сам да ти го мисля. Къде са ме? Браво ти. Ела сега да... Откъде имитирам бас? Това... Бъде кой това? Това е блок оф някакви... Of quartz. Блоков. Това е кварц, човек. Кварц. Тя бах ти бялата банка, човек. Бяла банка е ко? Банката в бяло. Банки в бяло. Втори бърчет на мъже в черно. Няма да ги продължава, няма да е толкова голямо. Въй дава, ако прави това ненормално. Е толкова ще е голяма банката. О май freaking gosh! И това не го чупи, тук ще е трезора. Трезора. Добре, вътре ще са скрити най-важните трезорски прости. Човек, честно ти кажа, не разбирам нищо. Банки. Ко сме направили, завиш? О май гад. О май freaking gosh. Така. Пода от кого мислиш да е? Аз мисля да е от тарзански истории. Ми хубаво от таразански истории, значи това са мои идеи. Еми да ти... О мага, влизам в общените. Пода ще е дървено е. Как ще е дървено е, човек ще е от бедрок? Банка с дървен подбаска. Бедрок е. Под бедрок. Направи го от някакъв кварц. Чули е? Чак сам да правим. Как изглежда. Мани са, човек! Много си зле, често. Направи го от този квирц. Не мога го вземам. Вземи. Не мога го взема, вземи. Какъв то? За кога аз трябва да го правим и не го направиш ти? Вземи. Ей да пеш, не мързела. Клип правим, пил го мързи. Да пакам. Е такова ли? Давай. Аз ще направя най-трудната работа, човек. Ще дигнеш нагоре. Не, ще направя врата. О, да. О, Къде я правиш тази врата на главата си? Тук гледам телевизор, снимам клип. Велико. Здравейте, потребители на телевизор. аз съм телевизор номер 2. Здравейте, потребители на телевизор, аз съм телевизор и днес ще ви покажа какво означава думата телевизор. Значи телевизор е да. Бах ти обяснението. Телевизор е да. Точно това е цвета. Гледам един филм, дето се казва, няма да ви кажа как се казва. Така му името бе. Няма да ви кажа как се казва. О, добре дошъл и ти в дървената колиба. Дървената колиба е номер 1.
Хайде не говорим, дървените колиба не говорим. И в любовта, и съм ти за неща, дървените колиба е сега. Ники, сега, като свърши клипа, ще ти направя да хостваш ти сървъра. Бах ти банката, каква дупка има тук, бе. Къде бе? Всичко ще е запълнено, е типа. Виж. Гледам. Нищо не гледа. Водата има шарани! Ста се снимам клип, все пак добро утро. Добър, бе. Коста! Ми клип снимам, да. Ама аз съм се объркал. О, леле, ти обърка дискусията, нали искаш да ти гниш на Хасан Паш? Да. Никито ще хоста сървър, съгласи. Яма бе! Ко? Никито ще хоста сървър, да знаеш, съгласи. Браво, канил. Канил мама. Кани мама седеше на високи дървари. Баскет. И сега какво клип снимаш? Да, клип снимам между другото. Клип снимам и говорим рандом прости. Ама между другото, нали? Докато строим банка. Я бах, кочето ми баси изрода, човек. Баси кочето. Хората ще се радват да го научат. Стасе, ще отиваме да играем WoW човек. Аз си взех паладин. Абе, човек, и аз си взех паладин. Да. Ники, сега това е готово, да. Време е да осъзнаеш, че си направил на новото по място вратата. Ай, заспа. Заспа дядчето. Дядче! Аз му заря. Аз закушавам да ви гледам, затварям ви да ви гледам клипа там, епизод 3. О, ние сме вече качили 5. Не знаеш. Това е епизод 6, дед го снимаме. Ма все пак, Той го проспал другото. все пак гледай ги всичките. Ще имаме си фен, хора, имаме си един фен, който ни гледа клиповете. Фена е от нашото даскало, да. Има котка екстрасенс. Котка екстрасенс. Стата има екстрасенс. Ще се радваме някога да разберете български, понеже вие, с който гледате клипа, с англичани. Вие, който гледате клипа. Скоро няма да разберат. Вади убийственка, рагада. Мале, каква жена, рагада. Вади педалски кръг. Вай. Пълна простя става картина. Браво. Точно. Хоп, бъп. Човек, сега ще взема черна върна. Върна. Черна... Мам да я. Челна. Черна върна, челна върна. Сега ще скана Стас, така направи днеска. Да, аз така ще ти да му кажеш. Той си пък Стасито затвори да гледа клипа. Не, заглуши само. Какъв клипа? Вай то пък. В момента снимаме клипицо. Инчи... Един такъв клип. Дето уж моята ми да. Вчера правихме със Светко един клип и Никито беше там и много голяма въпрос. То от нас кой друго да очакваш? Вади убийството. И то ние играем Майнкрафт в момента. Ако искаш, че може да се включиш към клиповете от следващия клип. Да, много добра песен. Митко, гледай тази песен, дето съм ти я пратил. Ами сега в момента снимам клип, иначе после да. То пълджен писа сега. Гледай тази песен. Бас кеф. Слушай този клип.
Шакракати. Краставичка туршия, ще го бутам душия. Краставичка туршия, ще го ръгам душия. Мамино анче. И то, трябваше малко така на клипа да придадеш малко Ко? вдъхновение. Много здраво те беше. Много здраво те беше. Точно така, братче. Ти мама и тика, кой ти мама излага, че ти здраво на ръга. Кой ти мама излага, кой ти мама излага, че ти го целя на ръга. Де гледайте, това момче има психични проблеми. Как беше, много здраво те беше. Его, да. Беше, много здраво те беше. Мамино анче, кой ти мама и тика, кой ти мама излага, че ти го Много целя здраво на ръга. твърдеше. Пусня да слушам иде. Кой те мама излага, че ти го цели. Чакай. Връщам Ще от го целя, начало. чакай. Нали имаш стереомикс? Специално за един поздрав. Тази песен няма да е за него. Такива чукачински песни за него не. Специално от Бай Красо поздравявам младежи. Живи здрави с една чикичинска песен. Така. Мамино анче, Анна тика, който мама на тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Събрали се в върше сто пчелички на мене, събрали се в върше сто пчелички на мене. Мамино анче, тика, който мама на тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Мамино анче, тика, който мама на тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Първата вечерка беше много болеше. Първа вечерка беше много болеше. Мамино анче, тика, който мама, тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Мамино анче, тика, който мама, тика, който мама излага, че го целя на ръга. Атека. Втора вечерка беше много срамеше. Втора вечерка беше много я срамеше. Мамино анче, тика, който мама на тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Мамино анче, тика, който мама на тика, който излага, че го целя на ръга. Още да слушам сега. Топа за мечти изглажда. Влазеше, трета вечерка беше много масло влазеше. Мамино анче, тика, който мама на тика, който Тук заедно слушаме. излага, че ти го целя После. на ръга. Е, тя си Мамино заедно. анче, тика, който мама на тика, който мама излага, че ти го целя на ръга. Айде, и сега бе, айде. Чакай малко. Краставичка туршия, че го бутам до шия. Краставичка туршия, че го Там. И го бутам душия. Благодаря за гледането, чао.